И здравейте, аз съм Ники Games.bg. Това е моята кандидатура за сервера The Crafters. Аз съм на 13 години от град София. Мисля, че това е като цяло информацията. Да, и също нямам купа на Майнкрафт, но мисля, че не беше проблем това. Да, това е моята кандидатура. Ето това всичкото. Построил съм 3 къщи. И тук ферма, енчантинг и някакъв портал, колкото да запълня това мястото, поне не е какво да сложа. Това е първата къща. Ето това. Да я видим отвън. Отвътре не съм обзавеждал, но не съм сигурен дали трябва да се обзавежда. Не съм напълно сигурен. Но мисля, че не е колко възне какъв проблем. Ето я отвътре. Така, това е другата къща. Тя не е толкова красива, но пак става. Поне за мен ми харесва. Пак дали вас ви харесва, вече не знам. Ето, аз не съм ги взел никой от тях. Така. Това е третата къща. Мисля, че тя най-много ми харесва. Тази и тази там. Тя защо не е заведена. Ето и отвътре. Само съм направил декорация отвътре. Тук съм сложил един бийкън, не знам защо, просто исках да сложа. Има пътечки, лампички навсякъде. Това е ферма, нали? Просто ферма. Ето, както си изглежда една обикновена ферма. Това е енчантинга. Най-обикновен енчантинг, нещо особено. И като цяло аз исках да покажа самите 3 къщи. Другото беше като декорация. Това беше моята кандидатура. Надявам се да ви е харесал и вече дали съм прият, ще разбера.